Ако с парк автомобилът, който използвате, има нужда от зареждане, може да го направите напълно безплатно на всяка зарядна станция от мрежата L-Drive. За зареждане на AC станция, просто включете конектора към Type 2 порта на електромобила и се обадете на денонощен support център за пускане или спиране на зарядна сесия. Имайте предвид, че Renault Zoe може да се зарежда само на стандартна AC станция, без опция за DC бърз заряд. За зареждане на бърза станция с CCS конектор, включете CCS конектора към порта на електромобила и зареждането ще започне автоматично. За зареждане на бърза станция с CHAdeMO конектор, включвате CHAdeMO конектора към порта на електромобила, това са Nissan Leaf 40 и бусовете, и звъните на денонощния support център за пускане или спиране на зарядна сесия. Веднъж започнала зарядната сесия, се спира или с бутона стоп от зарядната станция, или с обаждане отново до денонощния support център. Ако зарядната сесия на AC станция е прекратена, но автомобилът е заключил кабелът и не може да го извадите, натиснете бутона за отключване на дистанционното